кмета издал ли е заповед? Заповедта на кмета е, че детските градини работят на непрекъснат режим. И подобен коментар, просто не виждам каква е, какво го провокира, никоя година не се е случвало. Детските градини са на целодневен, на непрекъснат режим целогодишен. Завършващите четвърта група получават своите удостоверения за завършена предучилищна подготовка, както е по закона за училищно и предучилищно образование, но всички те също на законово основание могат да продължат да посещават детското заведение до 14 септември. За останалите сборни групи, за които се твърди, наистина в някои от месеците, предимно в август, броят на децата намалява. Но ние следим процесите, има нормативна уредба, когато броят на децата в групата е под 13, тогава евентуално могат да се направят сборни групи. Но това не означава сега, в месец май, ние да анонсираме, че ще има такива сборни групи. Има директори на градини, които действително отправят, и то е съвсем коректно, питане към родителите, за да могат да плануват своя график. Все пак там работят работещите хора, по кодекс имат право и на почивки. Но това не означава, че са насилвани родителите, извинете ме за този глагол, да не посещават детското заведение.